Да направим едно предложение, следващата среща да бъде в моето родно село Кочан. Това село се намира от Гоце Делчев на изток на 40 км. Минава се община Сутопче и на 6 км. Да, това е много голямо. Слушай! Голямо село, което. Голямо село, което беше 3200 човека. Да, сега е вече. Има ли си страна? Човека са по-късно? Може? Да бъде с една седмица по-късно. Датата. Аз го кажете, няма проблеми. Имаме хотели. По нашия календар, понеже има предложение една седмица по-късно. Една седмица по-късно при нашия календар е за душница. Тя се мени. Значи, дайте да се уточниме така, да бъде, например, след задушница. Ние видим така, че го правим. След като мине задушницата, Рамазано да е минал, Курбано не ме плаши мене. За нас не има Байрамо. Рамазано да е минал. На Байрамо да е. Искате и на Курбан Байрам Божи. На Курбан Байрам бе, аз това икам. Той предлага, тогава ще има някакъв задушник, нали? Да. И... Мада, мине и оттам на сепе може. Да. Предлагам да приемем предложението на наше съученик, да го уважим в която и дата да бъде. Точно така. Да снимаш. Остай, Юнче. Виждаш как става? Да. Може и да не е до края. Айде, няма. Създал. Айде. Айде.